Добро утро на всички отново. Аз съм Радостин Петков. Добро утро. Ще взема тази палитра, за да ви покажа какво е цветовете. Не, че не ги знаете. Ама да ви покажа колко са много и колко е трудно да избереш точния цвят за вас. За да не ви е толкова трудно, посетете нас и нашия шоурум и ние ще ви посъветваме кое е най-подходящо за вас. Кой продукт да ползвате от нашата гама продукти? Да си осигурите здраве вкъщи. Да е удобно, да е приятно, леко. Ако нямате човек, който може да ви свърши нещата с цветовете, имаме достатъчно добри колеги, дизайнери, които могат да ви помогнат в избора и можем да ви насочим и към тях. Така, след това за интериора и екстериора много път съм говорил за много мазълки. Тук ще ви покажа нашите партньори, какво предлагат новите ни партньори, Максима. Сега ще запозная с тях. Декоративни мазилки, които могат да променят вашия дом и облика. Малко повече информация ще дадат колегите за техните продукти и цялата гама строителни материали, които започваме да продаваме в нашия търговски обект. Така че сега ще чуете малко повече думи за новите ни партньори. Както казах, представители сме на марка Максима за България, която е най-голямата марка, най-големият производител на материали за довършителни строителни дейности. Тя е сръбски производител, който се е развил в голяма част в Европа. Присъства в България, Македония, Албания, Словакия, Словения, Сърбия, разбира се, Хърватска, Австрия, Германия и сигурно пропускам някой от държавите, като говорим за марка, която реализира оборот от за миналата година 88 милиона евро. В България сме добре позиционирани благодарение на нашите партньори. И какво да кажа, виждали сте нашите материали всеки ден. Със сигурност боядисали сме едни от най-големите хотели, като Kings Valley, Терме. Също така последните Kaufland са боядисани с наши продукти, доста от магазините, Била, Лили. Имаме реализирани страшно много сгради с нашата топлоизолационна система. Още няколко думи за марката. Тя е семейна марка, която е основана през 1990 година като търговия на продукти и търговия за бои. 1994 е основана първата поточна линия за производство. С скромния капацитет тогава от 5 тона боя на месец, мисля, че беше, в момента марката произвежда, капацитета на завода е 1000 тона на ден. Като казвам 1000 тона, като казвам марката, пак се връща на това, че тя е семейна и завода е един, той се намира в град Очани, Сърбия. Как да кажа, семейна марка, която завършва качеството на продукцията, т.е. няма двоен стандарт, маркетинга на фирмата е уникален, може да видите сайта, който го има и на каталога, да разгледате, там има информация за всеки един от продуктите, има калкулатор за разходни норми, има и дори да си визуализираш стаята, как би изглеждала с конкретния цвят. Като продукти, като казвам строителни, като казваме продукти за довършителни строителни дейности, какво включва това? Това включва топлоизолационна система. Говорим за контактна система, която е посредством лепене, дали ще е вата, дали ще е EPS или XPS с всички необходими аксесуари, плюс финишната част, мазилката. Имаме интериорни бои, най-различни, като във всеки един аспект от продуктите, които казваме. Има различни класове на продуктите, т.е. какво казвам класове? Това са всички, това е гамата с интериорни бои. 4 и още 8 класа интериорни бои, по които, как да кажа,
Искаш да си боядисаш мазето, насочваш се към един продукт. Искаш да си боядисаш общите части, взимаш друг продукт. Искаш да си направиш супер скъп апартамент в тъмни цветове, който да носи на поправка, взимаш друг продукт. Като при нас няма продукт, който да не върши работа. Просто трябва да, т.е. дори най-ефтината боя при нас покрива, изпъва страхотна боя, просто трябва да знаеш, че тя няма да стане в тъмен цвет и не миеш се, няма да стане корекция. Да не влизам в толкова подробности. Това са декоративните мазилки. Както добре познати мазилки, така и по-интересни и сложни техники. Обикновено често ми задават въпроса за арт-бетон. Това е много актуално в момента, доколкото знам от всички дизайнери, нали така? Не греша. Ето това е арт-бетон. Това е темата с декоративните мазилки. Имаме декоративни мазилки както за интериора, така и за екстериора. Нали, т.е. за фасади. Най-общо мога да кажа каквото ви е в главата, искате да го направите на стената, можем да го предложим в комбинация или с един или два от нашите материали. Да, класическият травертив, който е за фасадите. Може да разгледате после паното, има още много така интересни Много ми се иска да ги прекараш хората обаче през това с строителните материали за преди финишните щрихи. Тоест с тези, които сме работили там с инертните материали, лепила за плочки, бели, за топлоизолации, за хидроизолации и т.н. Да разкажеш малко повече за това. Добре, както казах, нали, топлоизолационната система, към нея имаме лепилото и шпаковката, както аксесуарите, декоративните мазилки, отделно имаме програмата за керамика, пълната програма за керамика. Като имам предвид по пълна програма за керамика. Може да ми разкажеш за този продукт? Да, това е едно от изолателните точки, като това конкретно е C2T или така нареченото едно флексовите лепила, което е подходящо както за вътрешния външна употреба и за средно и широко форматни до някаква степен точки. Иначе казвам 80 на 80. Може ли да ме обясниш какво е това? Това показва, че е подходящо за по-дълго. Тоест, издържа на елементно разширение на точно така, това остава. Това е в наименованието, това, че пластик CPT показва, че лепилото е флексо. Когато флексното лепило означава, че този гъвкаво поема линейните разширения. този продукт можеш ли да ми кажеш защо пише 3 часа? Това е същия продукт, който е същия клас, само че е бързо стягащо лепило. Тук става въпрос за бързи ремонти. Често ми задават въпроса как правите бани за 5 дни и кога съхне материала. Ами като ползваме качествени материали. След 3 часа лепилото е втвърдило и ти можеш да стъпваш по него. Това е за бърза работа. Широкоформатните плочки обикновено са 120 на 60 и по-големи, така че при тях бързо стягането на лепилото е много ценно, защото ти спестява много време. Защо използваме само това? Защо не използваме само това? Ами, защото никой не знае за това. Аз съм тук, за да ви го покажа. Сега няма да го има. Също така, искам нещо за Стоил, ако може да ми покажеш. Той обича да работи в фасади, покривни пространства. Знам, че е специалист с фасадите там и покривите. Нали така, Стоиле? Така. Знам, има голям интерес. Нещо по въпроса. Мазилката, която е фасадната мазилка, имаме в различни елементи. 1 мм, 1 мм, 2 драски, като също така е мозаична мазилка и множество декоративни мазилки за фасада, което е за травертина. Много държа да видиш това. Като
този продукт, освен структурен като трагартин, може да бъде структурен като твинкет, може да бъде структурен като дървен декор и каквото друго ти е. Този структурен продукт може да бъде структурен просто и с имитация на бетон. По отношение на фасадите има мозаичната мазилка, в сайта има калкулатор, който си дава голямо предимство. С тези писаните... Къде е тя? Ето е тук. Така. Това е единствената фирма, която може да предложи такова многоцветие на фасадна бисерна цокълна мазилка и да си го правите сами в комбинация. Тоест сами да си избирате цветовете, които искате да има вътре. Каква е системата на мозаичната мазилка? Имаме... Достатъчно обяснихме за това. Времето ни напредна. 10 минути изтекоха. Благодаря ви много. Ако мога само да добавя, има и фугиращи смеси също с много цветове. Това, което не успея да засегна както казах, керамиката за програмата за керамика. Грунт, хидроизолация, обмазна хидроизолация, летило за плочки и фуга към тях. Покритие за дърво и метал. Какво означава покритие за дърво и метал? 3 в 1. Не само. 3 в 1, бои на водна основа, бои на алкидна основа, по-интересни продукти, като това в 3 в 1, което се бои с шегре. Също така имаме за колежките и колеги интериорни дизайнери. Имаме боя за дърво и метал, която се тонира в по-сложно големия цветов. Тоест, когато се гони покритие на метал или на дърво, може да се вземе и латекс в същия цвят и боя с дърво и метал в същия цвят. Както и някои по-специфични продукти, като глива, кошери, защото са напредни. Много благодаря на моите партньори. Така че хора, много напреднахме с времето, вече сме извън на него. Благодаря ви много на всички. Ако имате повече въпроси, в свободния нетворкинг ще ви уточняваме нещата. Най-добре е да заповядате в шоурума ни, за да мога да съм по-пълноценен за вас и да съм по-полезен. Да ви дам най-доброто от най-доброто. Ние мислим за вас.